Това е едно видео. Специално за един приятел, който точно се издоби с лъчки. Значи това е началния екран, като се отвори лъчки. Как може да се извика софтуер инструмент с трак нов от тук. Давам софтуер инструмент Create. Вече имаме готови инструменти. Махаме плагините. Възможно е при него да е това. Всъщност това е целият channel strip. В който може да се извикат отново инструменти, само че вече с компресори и така нататък. Така, ето го пробуване на стереоаут, с който се викат. Мон стерео, мултипл. Във дясно имаме презите на Factorious. Това са мои направления. И в зависимост от песента си. И от тук да се смеете. В миксера може да добавим и нови, може да правим рутинг и така нататък, но това е вече. Ще бъде друго видео. Това е.